Здравейте хора, аз в момента се прибирам и ще отидем и после игра с Сашката към 2 в моя клас. Хора, вижте колко красиво. В момента пътувам към... аз пътувам, хора. В момента се прибирам. И ето ми раницата. И е там къщата, видяхте. Тук някакво странно нещо. И това ще тръгваме. Сега тук завиваме към центъра. И после съм там надолу на тази улица. Сега ще ви покажа. Само да стигна до нея. Хора, там има кофи буквално. Тук. Този обикновено жълтите трябва да са за рециклиране, сините и зелените май беше, да. Но хора, те не са за рециклиране. Да. В момента стигнахме тук. Да, там хора. Ето. И тръгваме. Чакайте хора да си отгледаме. Няма коли, практично. Хора е за тази улица Викова. Слизаме, обаче не по стъпалата, ще тресеме. И ето как хода хора. Много съм смотан наистина хора. Не знам как си го помислих изобщо това да имам YouTube канал, но правя го заради вас. Опа. Тук някаква патица се удари. Не патица, а нещо като гълъбче. Фак, хора. Слизаме много бързо. Шиколката ми хора. Хора. Електричката се малко ще я покая. Ма трябва да се прибера. Хора, доста имаме си път. Аз видя ще е към 5-6 минути, 10, не знам. Позволете ми чука тук. Обаче. Хора, камион. Това е яко. Но ще видя тук. Той е първи магазина. И не искам да ми помислят хората за страмен. В момента минавам ЖП гара Царово. Спирка е. Хора. Гара Царово. ЖП спирка Царово. Тук са влаковете. Хора, обиждам се до влакове. Ето. Доказателство. Значи на там. Си помисли някой, че си не направя тази линия. Хора, буквално доста е добра България. Не е лоша, но не е добра много. Средно. Аз не обичам. Хора, този видео са над 3 минути. 4 почти. В момента влизаме от ЖП гара Царово. Спирка. И сме напред. Хора, този двор. Вижте колко е красиво. Яко. Ето тук дървчета. Разнообразни трупи. За 4 минути и 25 секунди успях да стигна до тази улица. Сега на къде съм. Ще продължим напред. Мога да мина всякъде. Аз съм малко не хора. Даваме напред всяка газ. Газ. Шегувате хора. Няма да дам газ. Ето тази улица трябва да минем сега. Но е много яко Царово. Ако искате да се записвате в училище, защото вашето не е яко, Васил Левски.
Чакайте. Основно училище Васил Левски. Да знаете. Тук е супер яко. Аз съм 4-ти клас. Да знаете. И може да се запишете. И може би може да сме в един клас. Хора, буквално снимам 5 минути. Хора, тук локви има. Хора за мачката. И за да на улица. Как ги мрази. Хора, тръгваме към нас. Ще спреме. Хора, мачка пикае. Буквално мачка. Гледаме в момента. Искам да ви я покажа, защото е отвратително. Ей! Как смърти! Бига, бъти! Хора, само да ви колко часа. 1:20 до 2. Аз си време така, че пътувам се. Хора, стъпали локвата. Бе, чакай, аз мога стъпам локвите. Ето, например, ета. Хора, не беше добра идея. Тук, не ви. Хора, буквално видяхте ли как изведнъж от локвата, където бех стъпило. Там една локва, къде показах, какво знах. Да стоп, сега гледай се какво правим. Такова, хора, вижте, аз окапах. Но продължаваме напред. Сега в момента сме на тази улица. Тръгнахме. Тук някакво Шкода. Тук Мерцедес. Хора, БМВ-то е по-яко. Гледайте колко порута ми. Гледайте. И повътре. Кой е гъдмярско? Дали хора? Где? Кой е това сега? Хора, пожарникарска края. Хора, майко, какви локви трябва да минем там? Дано да... Хора, си имам от 7 минути. Абе, хора, да според вас ще има 9-10 минути до края на този влог. Кратичък, пишете в коментарите. Хора, влога за морето. Може би ще го кача другия ден, не знам. До 7 юли, ако не съм го качил, до 2-3 юли, 7 юли, чак когато се прибираме, ще снимам всичко и май ще след морето ще го кача на другия ден, не знам, хора. Ще видиме. Молете се да нямам проблеми да снимам, защото по някой път става. Проблеми, например, това става. Да мина през локва, докато не внимавам. Да. Хора, сега ще гледам в това. Минавам се спокойно. Хора, купете си Адидас. Вижте какви са яки. Аз минах буквално през всички локви да се намеря тук. Ай така ще направя. Чакайте, не се получи. Ай така, хора, дори нямам снимка. Хора, иде нещо. Хора, някакъв бус за Бога. Хора, между другото... Круасан. Хора, там кола спира. Хора, сега сме в момента на тази улица. Не сме надолу, а сме наляво. После. Ще покажа. Тук, между другото, ако го направят, може да стане стадион Чемини. Обаче трябва да решат всичко. Я гледай колко прав. Хора! Чакайте, хора, са. Чакова. Да. Хора, представяха, че ще говоря с някой за какво.
Пусть правда просто вот это горе. Ora, mais merda louca, não. Just. Pô, tem que ter mais um. Corrido nisto. Onde é que foi? É caminhão. Ah, né? E nós estamos a pistir. Só tem que pôr aquilo. Ah! Ja! Waarom heb je dat? Bakker! Agora que que foste na educação. Eu morro agora cachos. Agora cachos se podia bater aqui. Ai, tu gosta de tambar. Isso aqui é que se leva, né? Vê. Ui! Oh, cara! Где только гигантскую. Это не боишься. Тоже на работе. Хора 11 минут. Снимем вече. Хора, буквално ето БМВ, вижте колко е яко отзад. Срещу една джигула там. О, хора, гледайте какво ще направим. О, буде ли? Буде. Става. Но камък има. Да го вземем. Ето го. Ще го хорим. О, майко, това тежи 20 тона, хора. Как ще... Майко, хора, гледайте, аз сламка крепа. Ай, тук е контейнер препълнен. Хора, между другото, там дойдехме. И сега сме тук. Да видим дали е това моята улица. Майко, хора, тежи, това едва ми го крепа. Ето ги багера. Ето. Хора! Тежи! Хора, това ще го сипем тук. Сега гледайте какво прави. Ай го багера. Хора, гледайте. Опа! Хора, това беше така. Това е моята къща, бе. Ега! Сега влизаме. И приключваме с влога. Така ще правим влога и за морето обаче по-дълъг. Ще разкача всичко. Ето ще пара. И довиждане, хора. До нови срещи. Аз съм Пепи. И я пожелавам. Аз видим дали моята къща е верна. Като моите изглежда. Рекси! Рекси, хора. Ето. Значи моите довиждане, хора. И до нови срещи!